Защо ни се случи най-тиктокърското нещо? Агонията се първа предстои. Унизално. Второто най-странно място, на което съм се озовавала с GPS, е затвора в Сиракуза. Това летище е отвратително. Кило и половина спагети, евро и 30. Автобуса продължава да закъснява вече половин час. В крайен случай си взимаме едно такси, сега ги проверихме по 160 евро са. 24 часа будни, само още 5 часа. Няма да стъпа повече тук. Тук много пренаселено. Пристигнахме в Сиракуза и сега ще се отправим към хотелчето. Странно ми е, тук вече има и тротуари. Да, и то големи. Архитектурата е малко по-различна. Така, това е нашата стая в Сиракуза. Вече направихме кочинка, ама нищо. Общо е доста практично. Тук си имаме гардеробче, имаме и хладилник. Хората, забелязвам, че са доста учтиви, навсякъде че остават вода. Това е хубаво, без да таксуват. И имаме тераса. Кажем банята. Фикс, тя е впечатляваща. Доста добре освоено място, огромно огледало, тоалетна, биде, което явно тук е традиционно, и душ кабина. Еми готино е. Тесничко, обаче много добре освоено. Това е доста добре освоено място, но ние тук ще спим една вечер. Има и втора тераса. Само гледката е готино, между другото. Да. И излязохме на разходка и мисля, че е доста по-оживено от Таормина. Със сигурност е Много по-различно. много по-различно. В началото може да не ти се струва толкова, но в момента, в който излезеш навън... Още не мога да определя дали там е по-хубаво или тук е по-хубаво. За момента, поне в Таормина, повече така бяхме впечатлени, нали, от първия път. Може би тук трябва просто да разлучим и тогава ще си дадем крайното мнение. Има гега. Там такива коли нямаше. Това не може гегата, там не може да мине. Къде ще ядем? Търсим ядене. Търсим ядене. Реално ние сме на фуд туризъм. Буквално искаме само да ядем. Големи улиците, сградите са стари. Не знам как да го кажа. Чисто е. Конкретно тук сме в някакви улички, които са по-учукани. Пак е красиво, обаче някакси по-градско, докато в Таормина беше по-тропическо. И както ходите, изведнъж се откриват ето такива църкви. Абсолютни бушмени. Изобщо не знаем кое какво е. Ама, да. Ние просто обикаляме, гледаме, наслаждаваме се, тръгваме си. И както се лутаме изведнъж, излизаме от една малка уличка и от наше дясно, нашия приятел Анди се казваше. Анди, да. От Шотландия, който ни... пъти на гарата. Значи това е буквално като някакво духче, където когато се чудиш какво да правиш, той се показва и ти казва, там има еди какво си. Препоръчвам за ресторант, в който ядем. И излязохме на някаква супер претъпкана малка уличка. Най-накрая намерихме къде да хапнем. Въпреки че излязохме на някаква улица, да имаше супер много места, които да ядем. Тук се спряхме, защото е най-ефтино. Парчето е по 3,50. Но това е 3, нали? Унизално е. Брутално, красиво, невероятно. Аз ще вземам още една. Повторихме, взехме си някакви други сега. Не се стърпяхме и сега ще пробваме и това. Разтапяш се, буквално се разтапяш. Наяде ли са? Тука ми се е качило. Тя съм като стара пияница. И излязохме на главния площад. Сватба. Сицилианска, не бяхме, значи ние... Това прилича на мафиот, май сме свидетели на мафиотска сватба. Това ни се случи тиктокърското нещо. Видя ни такъв някакъв професионален фотограф. От Бразилия. Даже ще му сложим Инстаграм. Аз просто я снимах, защото, нали, това правим през половината време тук, освен да ядем. Да, ние сме професионални блогъри. И той ни предложи да ни снима той и каза, че ще ни изпрати снимките, сега ще видим. Даниело от Бразилия, thank you. Кой е това светофарче? Снимай го. Добре, какво е това? Сега да пресека ли, да не пресека ли? Нарушавам закон. Мизерите сладолет, гледайте как го тъпчат яко. Пак е уникален. Стигнахме до ето тази забележителност. Има гъски. Има риба, бе. Може да ги видиш рибите, нали? Пълно е.
И сега продължаваме отново по алеята. Домакина, при който реално сме отседнали в неговото Airbnb, ни каза, че тук, точно по тази алея, на местните изобщо никога не им омръзва да се разхождат. Реално има защо. Първо, че е огромно, защото ние идваме от Таормина. Там едва се събираш на улицата. Това е нашия човек. Отново го засякахме. Постоянно го виждаме поне по 2-3 пъти. Аз не съм столкър, честно ви казвам. По-рано ни беше споделил, че на 60 години и онзи ден е карал колело цял ден по хълмовете на Таормина, което за нас беше абсолютен шок. И вика, тук всичко видях, утре ще взема колелото, някъде ще се озува, ще отида. Почвам да си обяснявам защо жена му не е с него. Това няма го издържи някоя 60 годишна леля. Така, много сме джилата. Много е вкусно. Но някакси в Таормина беше друго. В смисъл, тук вкуса много е вкусно, но много различен. Не знам как да го пиша. Може би е по-млечно. Буквално на мен, това, като го пробвах, ми беше по-млечно. Да. По-маслено по-скоро. Като едни абсолютни балканци сме решили да видим какво е в този Lidl тук, по-различното от този, който е в къщи. Разбрахме, че тяхната марка Деко е много готина. Сега отиваме да видим Lidl. Нали знаете, българина като направиха Google Maps, не отиде да гледа чужбината, а отиде да си види блока. Точно така. Имаме по супер тесния тротуар. Малко сме тип партизанска колонка. Този Lidl да не е в някакво гето, бе. Второто най-странно място, на което съм се озовавала с GPS, е затвора в Сиракуза. Даже ни освиркват. След много трудно пресичане най-накрая. Ето го. Са на истината. Имам чувство, че си вече в нас. Буквално сме си вкъщи. Някак да се депресират. Виждате каква краца кило и половина спагети. Евро и 30. Така, взехме си как снакса. Странно. Аз си взех отново лемон сода. За някакви стоки наистина е по-евтино от България. Виждам стоки, които са на същите цени в левове, като ги обърнем. Даже някои са и по-скъпи. Да. Пастата със сигурност е много по-евтина. Осреднено според мен е еднакво. Бонжорно! Четвърти ден, последен ден тук. Реално летим утре сутринта, но днес ни е целият ден свободен. Това ще ни е най-дългия ден. Точно така. Събудихме се в 8 часа сутринта. Полетът ни също е в 8, което означава 24 часа будни. Може би с някакво кратко спане на летището ще видим. Не стига, че е гадно, май комари ни дупчат тук. Каза се, че имаме закуска. Да, бяхме забравили за този момент. Безплатно на Аванта. То не, че ние сме си го платили, но за нас в момента ни е безплатно. И пазарче. Google Maps ни отведе до тук, седнахме на това доста така джиджаво кафене и мислиме, че то ще видим, аз друго не виждам много. Значи аз се чувствам като пиренцето от Луна, в смисъл гледай такъв лукс. Уникално изглежда, ще ги пробваме и на вкус. Много добро. Моето, разбира се, пистати. Това, което искахме да споделим, е, че такива дестинации като Таормина, Ортиджа, нали Сиракуза в случая, са доста бюджетни спрямо българските стандарти. Да, тук цените със сигурност са по-скъпи, защото са и в евро. Аз не съм сигурен. Даже на места може да ти е по-евтин. За парите, които реално ние сме дали, 270 лева самолетни билети, чиване и връщане, спането общо ни е излязло горе-долу около, може би, 250 лева, като говорим за 3 нощувки. И ние все пак сме искали, примерно в моя случай исках да има балконче задължително. Може и много по-бюджетни варианти от тези, които ние сме си намерили, които са отново чисти, хубави, подредени места. Просто е много важно да гледате ревюзата. Хора, това е ядена риба, гледайте коста. Човек, направо се изкушавам да първа една върица тук. И както ходихме, стигнахме до крепостта в Ортиджа. Затова е по-добре. Затова е по-добре да си с гид, че да можеш да знаеш какво е това нещо. Обаче пък като си с гид, ти на такава организирана екскурзия. Да, и правите 5 метра спирате. Да, всяка една лелка, като и призлее спира. Била съм, готино е.
ако наистина искаш да разбереш всичко за мястото, но ако искаш просто така малко по-лежерно, 25 км на ден. И пръскане от ядене. Точно така и правите каквото си искате. Мръсна жега, слънчаса. Хора, ето това е плажа. Много е красиво, но може би единственият минус е, че не е голямо. В смисъл, буквално е някакво дребно плажче, което предполагаме единственото тук, поне да не сме видяли. Плажът е много малък и много камъни има. Намерихме място за снимки. Отиваме натам. Типичен турист. Да. Много ми е добре. Хайде сега. Този път си взе нещо много различно. Друго На пистачо. дом пипиньо е много добро. Пистачо е още нещо. Прави ни впечатление, че масово италиански семейства с големи деца, в смисъл говориме деца, които са може би на 6-7 годишна възраст, нали, видимо без никакви проблеми. И това е масово. Тук ги возят в колички. Това изобщо не е нормално. Да, ние в България си проходил и вече трябва да обиколиш целия град. Няма как. С количката се маха даже на втората година. Реално сме в тая част на Сиракуза, която не е островчето. Да разгледаме какво има и тук. Значи като ми шляпат на италиански, мисля, че ще ги разбера. Тук приплатихме по 10 евро билети за 10 евро. И го питам, ние сме студенти, имаме ли намаление? Защото аз знам, че имаме. Какво учите? Ма така ма питам, Уиди студига. И аз седей, По принцип е красиво, 20 евро. Като сме дали 10 евро, ние тръгнахме да влизаме в едни заграждения, ни върнаха. Едно много красиво като такова, има някакви въртящи се тракала, викам, ай ще вляза там. И он я вика, но, this way. И викам, къде на this way? И аз имам билет. Имаме право да обикаляме тук. Немайте, значи да ми дойдат на Кракашин го развея и да вземат тогава да ми обяснят аз на къде мога да хода. В Таормина тия местенца бяха абсолютно безплатни. Тук по 10 евро да влезеш да гледаш лимони. Еми да, гледам хубави гледки. Тук скали. Значи, дай ми тук. В Плевен си ги имаме със същите те. Буквално ще ви посна снимка ето тук. Да видите, че едно към едно. Все едно ще биеш някой. Това е някакво голямо, готино. Даже огромно според мен е това. Това изглежда брутално. Гледайте през каква пещера влизаме. За тия 10 евро се заслужава. Тук е толкова тъмно, че буквално нищо не се вижда. Това е един от най-важните монументи, който е по времето на Херон Стори или 3000 години преди Христа. Колко ги знае? Прочетам го на табелата. Странни са ми тия глави, дето са напляскани навсякъде и някакви части от тела. Сигурно има нещо, което не знаем. Има някакъв огромен смисъл за цялото нещо. Но ние... Най-вероятно. Да, но ние предпочитаме така просто да седим да му се чуди. Тялото на Икар, според табелката. Тук отново има амфитеатър. Най-вероятно са имали някакви такива водни игри или нещо такова. Главният вход мислим, че е бил там и както е описано е имало голям фонтан отпред. Наистина е било много грандиозно. Значи последна капка. Едва ме издържан, а ни чака будуване до 8 часа сутринта. То сега е 5 часа. Водиш борба за живота си. Защо вода? Защото си поръчахме пица, да си разделим пица. Ти поиска. Пети на тебе 6 парчета, на мен е едно. Сега трябва да си взимаме багажа. Трябва да ходим да си взимаме джелатото. Първо яденето. Добре, първо ще вземем джелато. Си фащаме автобуса, имаме час-два път до Катания и после около 9-10 часа престой на летището и... Удари. Залеза ни изпраща подобаващо, харесва ми. Да. Поредното джелато. Този път вече май последно вече не си ме. Може би това е най-доброто, което сме пробвали тук до момента. Не съм сигурен. Тръгваме си. Колкото и да не си. Сега е време да си хванем автобуса към Катания. И тепърва очаквайте да се включим от летището. 1 час по-рано. Агонията се първа предстои. Насрали сме се. 10 минути. След уречения час автобус не идва.
Това май е последния автобус, който е по график, ако не се лъжа. Предпоследния, гледай ги тия. Искам да си ходя. Закъсняване автобуса. Автобуса продължава да закъснява вече половин час. Мъртъв жаден съм. Няма да стъпа повече. Не, в смисъл, абсолютно честно си казвам, няма да стъпа повече тук. В крайен случай си взимаме едно такси, сега ги проверихме по 160 евро са. Хубавото е, че този дет сега го изпуснахме в 8 часа. Има и в 9 и в 10. Има още два шанса. Ако дойде. Кое е това? Дойде. Само дето Кефиш ли отпред са? пише, че е за летището. Майната му, ако ще да ма стовари някъде горе. Да се стовари. И сега автобуса идва и ти казват, ама те билетите ти не въжат. Аз ще му кажа, че не е минал. Даже ще го напише на Google преводач. Директно. Айде. Мамицата. Натоварихме се. Шофьора се изнерви, фърлят тук джаджи. Стовариха ни. На летището. Ние както пътуваме по магистралата Йония се провиква нещо на италиански, аз чувам аеропорто. И аз си викам, то да не би да пита дали има хора за там. И след това по втори въпрос аз му казах, ес, Йония. Веднага се ужас. Това летище е отвратително. Буквално няма къде да се седне. Намерихме си къде да седнем най-накрая. Сега си давам сметка колко съм изгорял. Да, аз съм с по-моргавичко по принцип. Тук ми е лентата от очилата. Лежат по земята в това летище, защото няма достатъчно... А ние сме абсолютни селяци с тия чорапки, но много ни болят краката. Идва се едно, ще бие някой. Или се едно вече е набила някой. Влязох в мъжката тоалетна и обърках един гей, който след мен се зачуди дали той се намира където трябва. Страхотно летище. Препоръчвам. Да, толкова не е скучно. Не стига, че е гадно, май комари ни дъпчат тук. Добре, че си намерих желебони останали от таурмина в раничката. Само още 5 часа. Тотално изтъпяхме. Остава 1 час. Така не ми се е спало. Сега е 6 часа, 7:30 не е полеза. Толкова щастлива не съм мислила, че ще бъда да се кача на самолет. Ще се видим след малко, нали? Чехме се. Вкъщи сме си. Да, след повече от 24 часа. Без сън, въпреки че сега малко поспах в самолета, но пак много ви благодарим, че гледахте този влог. Последвайте ни, Абонирайте се. харесайте клипа и до нови срещи. Чао, чао!